ако не нарушаваме много вашия покой. Наистина си вълшебник и да знаеш, че всичко, което си пожелаш, може да се сбъдне. Виж, имаме облаци. Дума. Я свири един облак и след това ми дай да говоря върху това. Виждам облака, който по небето се скита. На никой не разчита и просто в небето се разтваря. Този облак сам за себе си отговаря. Той със слънцето понякога преговаря и слънцето скрива. Но след това отново го открива и слънцето на нас се усмихва. И облака след това спихва, разтваря се и пада в дъжд. И след това продължава напред, като един голям мъж. Ти ще станеш ли вълшебник, който раздухва облаците? Напред. Ще можеш ли да летиш сред тях като самолет? Я погледни нагоре. Там е всичко. Там идваме ние. Там животът ще ни открие. Погледни дърветата. Един ден ще завали и ще видим дъгата. И ще се върнем между двата свята. Дъжд. Кажи ми още една думичка, можеш ли? Дъжд. Дъжд. Ето той почва да прави вълшебство. Дъжд. И маха с пръчката. Ето сега, Вълшебник. капка по капка, вълшебника дарява на земята дъжд. Дъжд. Ето така, капка по капка, падат подаръци от небето към земята. Пада дъжд, пада дъжд, за всяка тревичка, за всяко листо, за всяко детенце, за всяко животно мъничко. Пада дъжд. За да порасне това, е паднал дъжда преди него. И след това зеленото започва да растат дърветата като лего и цялата градина расте. Защото дъжда е бил преди това едно малко дете, което е паднало и от него е израснал голям човек. Такъв е нашия път. Дъжд пада, Дъждът дъжд е лек. Да продължим, нека да ни върви по вода. Защото този юнак направи вълшебството за нас Благодарим ти, сега. вълшебнико. Чао, вълшебнико. Кажи благодаря. Той не съм успал малко. О,